в худите тинейджърски години се запалих в авиацията. Тогава реших и да стана пилот. Това беше, може би, 8-9 клас. Пълно усещането какво е първия полет, когато си сам в самолета. На 15-тия час те оставят само в самолета. Усещането е уникално наистина, защото до този момент си свикнал да разчиташ на някой, който е до теб. Тогава се обръщаш и виждаш, че седалката до теб е празна. Едно време водих бройката на държавите, до които съм летяла, по-скоро до градовете и до летищата, на които съм кацала. Отказах се. Дъщеря ми иска да стане пилот. Радва се определено. Казва ми да карам до самолета по-бързо, за да се прибирам по-бързо вкъщи. Така че, като всяко дете иска майка му да е до нея. Има трудна работа, има тежка работа, няма мъжка работа. Има мъжки характер. Хубаво е човек да има мечти и той да ги следва. Плана грандиозния, големия, за много напред, може би всеки го има в главата си, но трябва да имаме едни малки последователни стъпки, които какво ще правим утре, какво ще правим след една седмица, след месец, след половин година, какво искаме да постигнем тогава. Животът е една постоянна борба. Всеки ден е борба. Идеята е със всеки ден да показваш все по-голям перфекционизъм и да правиш нещата все по-добре. Така че това е най-голямата борба и тя е всеки ден.